Закъсняваш. Моля. Моля? Закъсняваш. 12 часа да демонстрирам. Трябваше до 10 да тръгнем. Започва нашето балканско приключение, морички. Аз съм Еди Спала и това е моят свят. Тия морички, какво да ви обясня? Живота ми е шоу 24/7, разбирате ли? Елица, снимам. Имаме проблем. Само 37% от зрителите ни са се абонирали за канала Еди Спала. Отивайте в YouTube и се абонирайте веднага. Ударете към банката и дайте по един лайк. Заминаваме за балканско пътешествие. И Елица закъснява, както винаги. Много ви е модерна вратата. Що носиш вода, белички? Отиваме в Европа. Леко отиваме в Косово, това е друг свят. Дуа Липа от Косово. Всички знаем, че Дуа Липа е от Косово, защото Едис не спира да го повтаря. Както знаете, великите личности идват от едно място. Еди Спала от Косово. Дуа Липа от Косово. Как успя всичко да носиш? Няма място по принцип. Багажника. Моля? Наде! Няма къде да я наръгам. Наде, много поздрави. Също така на баба ми голям фен на предаването. Да, тук е баницата. Сега е ли? Да, искам сега, аз умирам от глад. Хубава ли ти си? Еди пък като за Бог да прости. Еми да... Все пак готвих за 3 мъже. Скъпи приятели, ако харесвате това, което правим в Еди Спала Production, ще се радваме да ни помогнете, като станете наши спонсори, а ние представиме бранда ви по креативен начин в стил Еди Спала. Нашите ме побъркаха. Що? Не спряха да ми звънят. Като ненормални. Трябва да платите застраховка преди да влезете в границата. Трябва да платите това. Трябва да се спре има някаква барака преди границата. Общо взето, шоуто е на Ние ще макс. подминем, 100%. Чакай да пусна Криси да ни опъти към Дуа Липа. Еличка прави уникална баница, обаче имам една огромна забележка и тя е, че количествата са прекалено миниатюрни. Заминаваме с Едис до Хърватска. Забравих да ви кажа, да. Започваме трипа с Македония, после ще минем през Косово. След това предстои Черна гора и завършваме в Хърватска. Искам да ти кажа, че най-хубавият град в Косово е Призрен, където има баща ми. Долу съм развълнуван, защото за първи път ще заведа Еличка, която се познаваме от 10 години, сме си толкова близки приятели, ще заведа там, откъдето идват моите корени, моите балкански корени. В Косово има различни хора, смисъл има различни националности, има... Боравци, които според мен са сърби, много боравци. Има сърби. След него имаме турци, които е нашето семейство, ще си говорим турски. Шиптер. Не, шиптерите са албанците. Ами звучи ми като някъде да се сменя форма. За да ти вземат парите, ще си я сменят както искаш. Много се вълнувам, защото ще обиколим държави, в които не съм била до сега. Welcome to Macedonia. Английски, ако ще говориш, опитвай се шорткът. One, плескавица. Лудио! Тия лудио, мудио изобщо ги забрави. No кебаб, no! Да, точно така, no. Едис реши да плати сметката на съседния шофьор по колонка, при което отвътре от бензиностанцията ни догониха. Почти бяхме тръгнали и ни казаха, объркали сме нещо, не можахме много да се разберем, защото македонски е много по-различен от българския все пак, нали? Се оказа, че Едис е платил едни около 60-70-80 евро, а пък нашето беше нещо от сорта на 15-16 евро. Ма голяма съм шматка. 10 евро ни е било. Да, ти даде колко? 60, 70. Еди, математика на артист. Плати чуждото гориво. А те говорих на английски, на български, на сръбски, на македонски. На мене ми се видя много за тази газ. Аз това... Ти сметна го колко пари излезна? 10 евро. Да. Нали? 10 евро и 12.
Да. Значи може да съм брюнет, обаче носа душата на блондинка. Фриц малко е страшно да вижте модерен. Нали каза не гледам, сега той ме гледа. Аз този много гледа. Внимавай с него. Те по принцип гледат. Има и на предвид, че по принцип гледат. И какво ще стане аз като го погледна? Проблем. Не, че 1/4 от мен е албанска, но аз много обичам албанците и много хора казват, че те са лоши хора, занимават се с гадни неща и така нататък. Аз ги гледам нещата от по-различен ъгъл. Не познавам албанец, който да е просто е такъв средностатистически човек. Все нещо прави. Обаче, какво прави, как го прави, успява да го прави. Аз обичам успешните хора в живота. Тук са, понеже винаги са по затворите и винаги мисля, че някой нещо ги подслушва, следи, камера има и така нататък. Така че тук вече наистина може да бъдеш много демек той отпред ли свети? Не да. Само към нас. Да. Сега трябва някакси деликатно да го изключим. Ами тя ме гледа, вече аз се гледам. Welcome to Kosovo! Where Dua Lipa e Edis Pau and Rita Ora are from? Много са страшни. Добре. Не са ли страшни, кажи ми? Да, е така са. Мога аз да им правя така? На свръхубийци те гледат, нали? Не, по-скоро те гледат на хора в село, как те в Гърция. Манити. По принцип съм много наплашена за Косово, защото съм чувала от всякакви хора колко било опасно, как може да те отвлекат, как може да се случи нещо. Едис допълнително не спря да ми говори как не трябва да гледам хората в очите и общо взето нямаше нищо общо с истината. Кристина Агилера да те информира в Косово как да се стигнеш до града. Няма. Ето ка Прищине. Гониме Прищине. Много си обичам Дуа Липа. Знаете ли защо? Защото хората, които сме от Балканите, ние сме супер емоционални истински хора. Примерно много ме кефи примерно Дуа Липа как си танцува кючеци, прави си нещата така както е. Само в България това ме дразни, където се правят ох, ама ние не слушаме чалга, ох, ама ние не правиме това, ох, ама ние сме от голямото добро утро. Няма какво, всички сме дошли от чалгата, това е. Ях Матуро. Ама onda say mi var nerede park edelim? Onda vardı. Biraz içeride. Ще не разбираш лички, дали? Lost in translation. Да, и не разбирам кой е спортивистите и къде са знаци. Еми, тук малко е джунглата. Ще пиеш ли вода? Те легендата е, ако си налееш от тази вода, ти ще се ожениш за някой местър. Ne be? Край. Сватба! Здравей! Как си? Добре. Добре си, аз съм добре.